Школе баба врата запиняла, да не иде старца помеяни, да не пие това руйно вино. Да не пие това руйно вино, да не троши чаши полоки, да не зяпа млади кръчмарици. Да не иде старца на хорото, да не скача хоро до момите. Да не къса бриле. Биле! Стъпи ли дравата? Стъпи! Гледай, брат ти Божидар! Какъв е манечук, най-маненкио, как тура ракията, гледай, гледай. Иска да пиме, бе. Скупка, тура, скупка! Не та се, на баща му. Байлино, да здраба, брат, ще жутки да спръжиш. Бе, Йордане. Здравей, дроби, оти! Айде. Режи! Тия майте нищо не пофаща! На този млад му взе Господ косата, па брат му гледай кукава го направи. Урунгел. Василке! Тие няма да идат за яйца, дай аз си ти да одимоти и си... Ти как? Фили да ки пръжи, бе. С ужук остава. Нощи прекарах с нощи, ядат ми се пръжни фили. Майки ви едно време как да ги пръжише. Затова взех, заради пръжните фили. Да не къса бриле. Свинските опинце. Няма кой да ме обръсне вече. Двама сина имам. Няма кой да ме обръсне. Има, пахар, бе. Левски си добро, нали знаеш? Божидаре, гледай какъв си стара врандуб, бе. Еми, Само ядеме, що да мъскаш правим? шужуци. Шужуци мъскаш. Яйца нема, Бразилите да вземете от курнико яйцата, шужути ке ядем. Айде, Василки, дойди да пръжиме яйца на те, твоите синове. Сколе баба врата запиняла, да не иде старца по седенки, да не гаси видела и лампи. Да не лови бриле. Баби крънда кули. Ордана, стига си ги решал тези шужуци, тури, тук оти. Чекай. Тая година викат, ке е много глад ке е, море, глад. Тори шужути да И конци пошли да мога да разгледа. Конци. Още барем зимата да изкараме, зимоска, после. Канап ке проядете, канап. Еми, кладя, не се знае какво ке. Не бе, тури, тая разка, бе, на попия, бе. Василка, еди тук, ей! Истори. Тури. Дете. Аз да видя, двигай такива, бе. Да се затравя. Байло! Чекаме яйца да изкараме. Те чужоте не писна. Василке! Нека ми е тоягата! Ето къде да? Ето ягата! И да водим! Да за тия пусти яйца.
Двама сина си имаме, никъм зец. Мразели! На твоята семка са се метнали, мразели. Василке, преди 20 години се вземах заради тази семка на носо. Хубаве. Олеле. Нощи, как пинах да ми спръжиш фили, само ти ги пръжиш. Само ти ги пръжиш тя фали. Леко, леко, леко. Ти си с 19 години по-млад от мене. Колко има от нашите кокошки? Я има, я нема нещо отворено тука. Айде да видим тук, мога да отворя вратата. Старик има яйца или поро е влезнал. Леле, това не е пор. Това е мечка. Мира, затвори. Оди, Василка, оди. Оди, таки, вземи, оди. Леле, бутри, мира. Подпири. Мира, не пуска. Мира. Оди, аз ки държи тука. Оди, викай ония. Оди, Василки. Оди, викай то, мечкар отклани. Отклани, мечкаро, викай то. От черничи убавия, младия мечкар. Разсърди се, дедо разфуча се, па улови бабата на купа. Па отиде старца на хорото и поведе танец на широко. Умре ми мечката, Ваня. Аз съм обещал на младежката група в Чериче мечка да им откарам. Къде я терам? Не знам. До него бриле, млади булки скачат. Пръжи! Панове мечка! И за него кошките! Айде, да се за групата! Пръжи! Тръгнувай! Дево пази! Земнико! Леле, дали ке издържам, дали ке дойде тая баба Василка с тея младите мечкари. Леле, не мой! Нема да издържа, няма да ми издържа нервите, бе! Айде, Василки, къде си? Айде! Влади, неделчо ми умре! На тия дете съм им обещал, че рича да се ми мечкара тая година. Я да види са, машка ли, женска ли, Машка! Как я ви? Айде, Василке, умре ми коно! Как я ви? Кръсти бе! Рашо! Рашо! Добре да качи бе! Кротко! Да качи бе, Синджиро! Изпей една песен, изпълти тая! Са се събрали двамата мечкари, па са отишли горе в планината. Па са Кротка бе! Кротка бе! голямата мечка!
Rašo! Ajde već to! A, tamo! Ajde! Vrema! A sad se zbrali! Krima tamečkari! Pa se otišli gore planinata! Pa se opanali! Golema tamečka! Golema Mire Rašo! Mire Rašo! Ajde! Рия да ни е мечката! И благодарим за пазаруку! Нали се разбра? Живи и здрави, само успея! И да пазите! Да, крутка! Мирен! Мираме се! Baba plače i se dedu moli, lele starče, lele praznati kvo, starelo starče oglupelo. A ostarelo starče oglupelo, ja si jela starče ti pribaba. Има се младежката група тази година са много добре. Хубаво.